Готови ли сте? Да! Внимавай. 3 десетици и 6 единици. 306. Давай бързо, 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 бързо. Добре, вярно ли е? Да. 80. Вярно ли е? Да. Добре. 4 десетици и 1 единица. Бързо, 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 бързо. Добре. А сега внимавай. 6 десетици. Чудесно. 8 единици. Внимавайте, 8 единици и 4 десетици. А сега да видим 8 единици.